Малки жестове, които поддържат любовта и емоционалната близост. В студената снежна утрин на януари Мария и Петър будуват заедно. Преди да тръгнат за работа, той прави кафето, а тя му приготвя любимия сандвич с айрян. Всеки жестен е натрапчив, но осезаем, тя гали косата му, когато усеща, че е напрегнат, а той безмълвно изпразва миялната машина. Няма големи речи или цветя без повод. Има ежедневие, преплетено с малки, нежни докосвания, които държат връзката им жива и топла. Животът през 2025 се излива като пълноводна река, с стрес, работа, дигитален шум. Лесно е да се изгубиш в рутината, още по-лесно е да забравиш да покажеш, че обичаш. Но именно дребните жестове, почти невидими за света, са тези, които пазят любовта и ти дават гривна срещу отчуждение. В нюансите на всекидневието се крият семената на дългата близост, която не се губи дори когато светът навън се променя с шеметна скорост. Тази тема е страстна. В нея има сила, която не може да се измери в думи. Само в усещането, когато легнеш до любимия човек и знаеш, че ви свързва не само миналото, а и безброй прости, добри постъпки. Днес повече от всякога малките жестове са ключ, който отключва щастието на всяка двойка. Ежедневни грижи, които укрепват връзката. В делника сантименталността рядко се изразява в големи жестове. Любовта се разпознава в това да изнесеш кошчето, без да те помолят, или да измиеш куп чинни след дълъг работен ден. Когато грижата премине в действие, партньорът се чувства разбран и подкрепен. Това не е геройство, а истински пример за уважение. Съвременните български семейства често споделят домакинството. Един прави лютеница, докато другият нарязва хляб. Такива ритуали създават празник сред делника, позволяват разговор и споделен смях. Когато приготвяте заедно баница или миш-маш, се укрепва чувството за единство и сигурност. Тези действия превръщат двамата в отбор. Липсата на едностранно натоварване премахва натрупването на недоволство и изтощение. Без думи се казва «Виждам, ценя те, искам да ти олекне». Чувството за подкрепа расте с всеки малък жест, който всеки ден се случва между четири стени. Шепнете думи на подкрепа, нищо не сгрява сърцето така, както тиха прегръдка и две думи. Тук съм за теб. След тежък ден, нежният глас и ръка на рамото носят лечителна сила. Това е симпатия, която всеки българин познава от приказките на баба. Подкрепата се предава без глас, с любов и постоянство. В семейството такъв шепот гради доверие. Думите имат тежест, когато се изричат с грижа. Емоционалната връзка надделява над умората. Няма нужда от много, една фраза казана на ухо дава повече от най-скъпия подарък. Пишете ръкописни бележки в 2025 година, когато екраните владеят времето ни, листче с «Мисля за теб» в обяда или до компютърната мишка, завладява много повече от всяко съобщение в Viber. Ръкописните бележки са дребни в обем, но огромни по стойност. С тях се сигнализира «Важен си, мисля за теб, дори когато не съм до теб». Писмото носи усещане за близост, топлина и уникалност в дигиталното ежедневие, споделяне на емоции за дълбока близост. Понякога най-трудно е да кажеш как се чувстваш. В партньорството е лесно да се говори за битовизми или задачи, но рядко се споделят истинските емоции. Откритостта засилва връзката. Довериш ли се, ставаш по-близък, не само по навик, а истински. Всеки разговор, в който се обсъждат чувства, страхове, радости или разочарования, изгражда психическо здраве и по-стабилна връзка. Това е посока, която все повече двойки в България следват. Честната комуникация и взаимното разбиране вече не се смятат за слабост, а за сила и грижа. Партньорите вече по-често търсят помощ от психотерапевт или участват в групи за емоционална подкрепа, което им помага по-лесно да говорят за уязвимостите си. Истинската близост разцъфва, когато се престанем да се страхуваме от емоциите си. Един мъж, който казва «Днес ми беше трудно с всичко, страх ме е да не се проваля», отваря пространство за разбиране. Една жена, която споделя
Мечтая да започнем нещо ново, но се притеснявам, създава територия за доверие. Вече има все повече пространства за такива разговори, от нови подкасти до работни групи за споделяне или консултации с психолози. Това показва, че грижата за психиката става приоритет и приемлив навик, не нещо срамежливо или скрито. Обсъждайте мечти и страхове. Прост пример. Разказваш за плановете си за уикенда или за страха, че не си достатъчно добър родител. Вместо тишина или обвинения, срещаш разбиране и усмивка. Споделянето на мечти и страхове не е признак на слабост, а допълнителна спойка, която затяга връзката и прави невидимата нишка на доверието здрава. Такива разговори, макар и кратки, са антидот срещу отчуждението. Физически жестове, които разпалват страстта. Нежният допир има сила, която електрониката никога няма да настигне. Дълга прегръдка в края на деня или лек масаж на уморени рамена носят повече близост от 5-минутно сърфиране в социалните мрежи. Физическият контакт е език, който успокоява, възбужда, възстановява. В съвременните двойки липсва не времето, а приоритетът за малко интимност. Понякога достатъчно е да хванеш любимия за ръка по време на разходка в парка или да го целунеш, докато правиш вечеря. Малките докосвания съживяват страстта, поддържат привличането и показват, че във връзката има не само отговорности, а и удоволствие. Тайната не е в броя, а в качеството на тези моменти. Когато двамата намерят баланс между динамичното ежедневие и запазените минути за нежност, любовта не угасва, а се разгаря отново. Ден след ден, месец след месец. Дълги прегръдки и докосвания. Продължителната 20-секундна прегръдка сутрин повишава окситоцина и кара партньорите да се чувстват спокойни и сигурни. Този навик е прост, но мощен. За 3 дълбоки вдишвания светът притихва и остават само 2 души, които си дават взаимна подкрепа и топлина. Така се крепи не само връзката, а и ежедневната жизненост. Щастливите връзки не се градят на гръмки обещания, а на серия от малки, лични жестове, които оставят следа всеки ден. Близостта се пази с думи на подкрепа, тиха любезност, споделени мечти и топлина на допира. Днешният живот е изпълнен с предизвикателства и забързаност, но всеки има силата да направи връзката си по-близка и топла. Достатъчно е днес да започнеш с един прост жест – бележка, прегръдка или помощ вкъщи. Подаръкът не струва нищо, но носи сигурност и щастие. Любовта се храни с внимание. Сега е времето да покажеш, че обичаш. Малките жестове имат голяма сила. Не ги подценявай.